Концерта наистина се очертава като голям-голям, както винаги, час и половина, никак не е малко, музика. Интересното при този концерт ще бъде, че за първи път ще избягаме изцяло от класиката, от класическата музика и ще се отдадем на приятното забавление. В смисъл ще изпеем почти всички известни евъргрийни през годините пяти, почти всички, като казвам, се шегувам, това е невъзможно, но най-популярните емблематични песни от българската класика, поп-класика и от световната. Концертът е посветен на този празник, защото просто днес е 11, а 11 декември е световният ден на хоровото изкуство. Празнуват го в целия свят и миналата година дори ние тук в Добрич го отбелязахме като четирите хорови състава в града се събрахме и направихме една меса от Хайден. Тази година поп-класика. Кои ще бъдат тази вечер изненадите в концерта? Имам предвид солисти, които сте поканили. Солистите са много познати и са много на брой, като някои от тях наистина ще бъдат за първи път изявени като солови изпълнители. Много години кандардисвам мои хористи да се включат по-активно като солови изпълнители. Разбира се, това е страшно трудно. Всеки, седейки на стола, си казва, ао, и аз мога. Аз съм по-добър. Но сега, като се изправиха с истината и наистина виждат колко е трудно дори пред хора да се изправят да пеят солово. Но ще има такива. Ваня Петкова ще изпълни една песен на Камелия Тодорова, Руслан Иванов, който все пак един път вече е бил солист пред хора. Ще участва в триото за О, Соля, Мило, но да ни издавам. Всички други са добре познати солисти и много харесвани и обичани от нашите фенове, защото ние си имаме постоянна публика. Дано тази вечер да са свободни и да дойдат на концерта. То ще започне? То ще започне в 18 часа в концертна зала Добрич. Имам обещанието, че ще бъде отоплена. Ще започне с българската класика. Ще изпеем две китки, направени, аранжирани от Красен Иванов. Това е диригента на хор Железни струни от Разград, голям наш приятел и диригент на тяхната филхармония. Той е аранжирал 4 песни на Щурците и 4 песни на Тоника Севе. Супер популярни, така че това мисля, че ще достави приятни емоции на нашата публика, даже може и да си припява на място. И сега да се върнем към днешния празник. Предполагам, че никак не е лесно. Вие сте човека, който най-добре го знае в този град. Никак не е лесно да работиш с смесен хор, да работиш толкова дълго време и да държиш ниво. Не е лесно, но е много приятно. За съжаление, стана наистина трудно, защото просто не останаха хора в града, свободни певци, които да имат опит като хористи, да имат и гласове, да знаят и нотите и да имат и свободно време. Повечето жени са ангажирани в другите хорови формации в града, така че аз имам голям глад за женски гласове, особено високи женски гласове. Много ми е трудно да правя репертуара, който сме свикнали да пеем, ни грандиозни хорови от опери, хорове, хорови кантатно-ораториални произведения, което за целта се изисква голям хор с много певчески дадености. Затова чудим се как да полекотим нещата, съобразно с това с материала, с който разполагаме, както каза господин Борисов. Нашия материал е чудесен, обаче е малко. Надявам се, има такива податки, че има хора, които имат желание, но не се осмеляват да дойдат. И аз от тук, от вашето предаване, искам да ги приветствам и да им кажа, няма страшно хора, Добруджанска, да се забавляваме, няма нищо страшно. Нека да заповядат след нова година. А какво ще се случи през 2018-та?
Аз ще се случи нещо много приятно, което много години го мислихме и решавахме кога ще се случи. Най-накрая с Божията помощ, надявам се, че на 3 юни е един концерт много голям, организиран от нашата съгражданка Станислава Нанкова, която живее и работи в Женева. С нейните два хора и нашия хор ще направим едно грандиозно отбелязване на годишнина на Джоакино Росини с програма изцяло от този автор. Като основният акцент ще бъде меса Солене от Слънчевата меса на Росини и много негови песни. Само не стане ясно, хоровете ще дойдат тук или вие ще отидете там? Как мислиш? Естествено, че ние ще отидем там, защото това беше целта на занятието. Ние ще помагаме. А после има така, евентуално намерение от тяхна страна, ако искат да гостуват, да повторим програмата, ако не с други програми. Но това е във времето. Сега 3 юни е фиксиран, 18 часа е концерта в най-голямата и прекрасна зала в Женева с много висок наем, предупреждавам. Организаторите поемат всички разходи по престояни там 4-дневния. И така, надявам се всичко да бъде много отговорно, всичко да бъде наред с изпълнението ни. Ние сме изпълнявали тук тази месец, така че не се притеснявам от тази гледна точка. Това е за тази година до края на нашия сезон, който свършва юни месец. От септември ще му мислим.